Какво искате да кажете на депутатите? Че няма да минат техните номера с връщането на хартиите и с другите промени, които вмъкнаха между първо и второ четене. Въпрос е, искаме ли отново да се върнем 10, да не кажем десетки години назад, с начина по който се организират, реализират, случват, преброяват изборите в България, или искаме да продължим да вървим напред с безопасен начин, който е сигурен и най-точно казано под контрола на гражданите, освен всичко друго. Що едни лоши чичковци посред нощ правят белиф е тази сграда от среща и сме тук, за да се противопоставим на това. Какво ви изведе вас на улицата? Аз участвам в секционна комисия и много добре знам проблемите какви са. Но това, което ни се готви в момента, е много страшно. Когато са само машини, при едно добро провеждане на изборите, няма никакъв проблем. Какво ви притеснява? Какво ни притеснява? Искат да върнат хартиената бюлетина, а тя много лесно се манипулира. С машините нещата са доста по-сигурни. Искам да кажа, че това, което се случва, е пълен, абсолютен абсурд. И не трябва да се допуска, не знам как няма да се допусне на този етап, но не трябва да го допускаме и трябва все повече хора да бъдат по-активни и да излизат на площадите. С две думи. Какво ви притеснява? Притесняват ни промените, които се опитват да бъдат направени и ограничаването на правата на българите да гласуват честно и да бъдат представени в парламента от демократичните партии, които искат статуквото да бъде ограничено от властта. Тези, които са БКП, БСП, плюс ГЕРБ, плюс ДПС, че техните номера няма да минат. И тук има едно гражданско общество. Не сме само овце. Те така си мислят. Нема да им минат номерата.